Майко! А тя верно не се събула, боса? Да, ма. Майко! Няма го, сине. Баща ти. Отведоха го, сине. Отведоха Йозеф. Полицаите отведоха баща ти. Е, сега ще му кажа за къщата. Дали? Тя трябва да му каже. Боса. Как ни замръзнаха краката, бе? Ролята такава. Много е яко. Когато всички врати се затворят и думите се изчерпат, чувствам собствената си истина. Беше нощ, която отне години в чакане, Без за да оцелее студения дъх на невидимата стена, която дело, без отграждаше. нищо направо в затвора. Да, бе, аз мислех, че те ще бъдат там, дето Сумер беше в такава решетка. А те го докараха в истинския затвор. Не баш, истински, защото в истинския затвор такива легла няма. А са по един. Чакай малко, той нали е в чорма. Играй си ролята, естествено трябва да е хубаво.